Здравейте, казвам се Калина. Завършила съм Американския университет в България с главна специалност бизнес администрация и подспециалност философия и религия. Владея перфектно английски, писмено и говоримо. От малка се занимавам със спорт. Тренирала съм 2 години балет, 5 години художествена гимнастика, 10 години конен спорт и в момента се занимавам професионално с бокс. Професионален опит на сцена, освен по състезания, имам в Американския университет в танцов театър, като съм взимала участие в 2 главни роли в 2 различни представления. От 4 години свира на гайда, 3 години на укулеле и в момента се обучавам да свира на тъпан. В момента уча актьорско майсторство в клас на Мария Сапунджиева. Ще се радвам да работим заедно.